Как да манифестирате вашата мечта на къща в 5 лесни стъпки? Здравейте всички! Казвам се Стоянка Филина и съм автор, учител, духовен, животопроменящ и коуч по манифестиране. Благодаря ви, че се абонирате за канала, благодаря ви, че харесвате видеята и че ги споделяте, защото по този начин мога да достигна доколкото се може повече хора, а и съм тук почти всеки ден и мога наистина с моите напътствия да ви помогна да влезете в новата реалност и да заживеете вашият мечтан живот. Когато посочих за вашия мечтан живот, посетихте ли сайта ми makeawishandsmile.com, защото създадох програми, които наистина могат да променят вашия живот, промениха живота на много хора по света. Направете го и вие, не отлагайте, заповядайте още днес. Благодаря ви! Скъпи приятели, днес ще ви очертая 5 стъпки, чрез които можете да манифестирате вашата мечтана къща. Така че вярвам, че това наистина ще ви бъде полезно да заживеете във вашият мечтан дом, ако последвате, разбира се, тези 5 стъпки. И когато говорим за стъпки, първата стъпка е да бъдете наясно какво точно искате. Така че вземете един лист хартия и опишете специфично какво искате да получите от Вселената. Бъдете наясно със себе си, за да може и Вселената да ви разбере правилно. Какво има в предвид? Когато правите списък на вашата мечтана къща, е хубаво да помислите къде се намира, къде е нейното местоположение, в какви цветове е вашата мечтана къща, какъв е нейният размер, какъв е нейният стил, колко стаи има в нея. Скъпи мечтатели, запомнете, че вашата енергия създава вашата реалност. Така че, когато говорим за манифестиране, е важно да наблегнем на чувството, което изпитваме, защото именно то ще привлече във вашия живот онова, за което мечтаете. И всъщност това е втората стъпка. Просто визуализирайте, че живеете във вашата мечтана къща. Най-добрият начин да почувствате, че живеете във вашата мечтана къща е чрез визуализацията. Така че поемете дълбоко въздух и създайте в своето съзнание как се чувствате, когато живеете в своя мечтан дом. Визуализирайте своя дом. Представете си стаите вътре в вашия дом. В какви цветове са, какви мебели има. Всичко, което ще ви помогне да се почувствате, че вече живеете в вашия мечтан дом и да го почувствате така, че вече е реалност. Да създадете тези чувства, тези емоции, които да останат във вашето тяло. Когато говорим за манифестиране, е необходимо да обърнем внимание на ограниченията, които имаме в нашето подсъзнание. Така че е време да се освободите от тези блокажи от миналото, от тези негативни убеждения и негативни мисли относно получаването на вашата мечтана къща. И това всъщност е третата стъпка. Те започват като мисъл, след което те проникват във вашето съзнание и се превръщат в убеждение, което изключително много афектира върху вашите действия и върху вашия живот. Ограничаващите убеждения могат да бъдат като, например, аз не мога да си позволя моята мечтана къща, тя ще струва доста скъпо, трудно ще намеря агент, който да ми помогне да открия своята мечтана къща, или пък аз не заслужавам своята мечтана къща. Така че обърнете внимание на тези ограничаващи убеждения. Всичките тези убеждения създават негативна енергия и вие стоите в енергията на липса. А това не ви помага да манифестирате вашата мечтана къща. Така че е важно да се отървете от всичките тези ограничаващи убеждения и да започнете да мислите по положителен начин.
Ако искате да привлечете в живота си вашата мечтана къща, е необходимо да започнете да повтаряте положителни утвърждения. И това всъщност е четвъртата стъпка. Най-добрият начин да приключите с вашите негативни убеждения относно намирането на вашата мечтана къща е като повтаряте положителни утвърждения. Утвържденията са положителни фрази или становища, които използваме, за да променим нашите негативни мисли. Използвайте положителните утвърждения, за да промените вашето мислене и да замените негативните мисли с много по-високо вибрационна енергия. Ето няколко положителни утвърждения, които могат да ви помогнат да привлечете бързо и лесно в живота си вашата мечтана къща. Като например, моята мечтана къща ме очаква. Моята мечтана къща има всичко, което желая. Аз мисля изключително оптимистично за моята мечтана къща. Аз приветствам напътствията, които Вселената ми изпраща относно моята мечтана къща. Или, например, аз знам и вярвам, че моята мечтана къща идва в моя живот. Повтаряйте тези утвърждения в ежедневието и вие наистина ще привлечете бързо и лесно във вашия живот вашата мечтана къща. Когато вие се опитвате да насилвате резултата, енергията, която изпращате към Вселената е, че вие сте в нужда, че вие се нуждаете от това нещо, което е много противоположно от свързването ви изцяло с енергията, която ще привлече вашия мечтан дом. Така че запомнете, че Вселената винаги отговаря на енергията, която вие излъчвате. Затова спрете да излъчвате тези маниакални мисли, защото вие ще получавате и същите резултати във вашия живот. Най-лесният начин е да запазите търпение и да се доверите на Вселената и тогава наистина ще получите вашата мечтана къща. Вселената винаги работи във ваша полза, така че не го забравяйте. Очертах ви 5 стъпки, с които можете да привлечете в живота си вашата мечтана къща. Следвайте ги, ще се радвам да прочета вашите коментари за това какво се случва с вашата манифестация. Напомня ви още един път, че ако наистина желаете да промените живота си, създадох живото променящи програми, които помогнаха на много хора по света, могат да помогна и на вас. Свържете се още днес с мен и започнете да изграждате вашата нова, щастлива реалност, в която несъмнено ще има и вашата мечтана къща. А сега ви изпращам много положителна енергия и ви пожелавам един прекрасен ден. Него със сигурност заслужавате. Чао, чао!